мъгливия полукръг от острови, които един ден щяха да се нарекат Япония, вулканични върхове се издигаха над неспокойни морета, а горите капеха от дъжд. Когато последният лед се отдръпна, малки групи ловци и рибари притискаха обсидиан в остриета на стрели, закачаха куки от мидени черупки в приливните плитчини и се грееха край огньове, ухаещи на кедър. Те не оставиха имена и не изваяха паметници, а ластъпките им потънаха в пепел, която се втвърди в спомен. Хилядолетия се нижеха, глинени съдове, украсени с усукани върви, къкреха върху огнища, възвестявайки първите уседнали селища в света без ниви. Землянки се струпваха сред кестенови горички, а лакирани гребени и загадъчни фигурки дого намекваха за вяра, вплетена в камък, вода и вятър. Далеч отвъд морето бронзата и оризът вече променяха съдби, ала по тези брегове ритъмът оставаше див и търпелив. Тук, на ръба между два континента и на прага на утрешния ден, един народ усвояваше темпото на приливите, обещанието на почвата и силата на разказа. Техните тихи експерименти с земята и вярата щяха да станат пролог към императори, храмове и войни, древна увертюра, отлята от дървен дим и вълни. Това е историята на древна Япония, островно царство, чието пробуждане щеше да разлюлее моретата на Азия. Преди около 40 000 години, когато по-голямата част от планетата лежеше под огромни ледени щитове, верига от сурови острови на източния край на Азия започна да приема първите си човешки гости. Пониженото морско равнище беше стеснило, а на места изтрило пролива между Корея, Сахалин и японския архипелаг. Малки групи ловци-събирачи вървяха по тези сухоземни мостове и крайбрежия, следвайки стада гигантски елени и слоновете на Науман към пейзажи от открити пасища и иглолистни гори. Доказателствата за пристигането им са разпръснати, но впечатляващи. В пещерата Ямашита в Окинава детски останки, датирани на приблизително 30 и 2000 години преди новата ера, показват, че хората вече се движели далеч на юг от главните острови. По север обсидианови остриета, открити в Ширатаки на Хокайдо, съвпадат с скални залежи на разстояние над 150 км, загатвайки за изненадващо дълги маршрути на обмен. Радиовъглеродни дати от пещерата Фукуи в Кюшу се простират назад отвъд 38 000 години преди новата ера, превръщайки тези инструменти в едни от най-ранните сигурно датирани артефакти в Източна Азия. Палеолитната технология в Япония придоби характерен облик. Ловците предпочитаха бръсначно тънки микролеза, каменни резци, вмъкнати в дървени или костни дръжки, като миниатюрни макетни ножове. Подобни комбинирани инструменти можеха да се пренаточват бързо, предимство при преследване на бързо движещ се дивич. Също толкова ценено беше естественото вулканично стъкло. Японският обсидиан се разцепва с ръбове по-остри от хирургическа стомана. Археолози са намерили скривалища с обсидианови върхове на всеки голям остров, показвайки, че ранните групи познавали всяка каменоломна точка и носели стъклото за обмен или бъдещи ловове. Всекидневието се въртеше около сезонните премествания. През зимата хората се подслоняваха зад прости прегради или при входове на пещери, шиейки кожени облекла с костни игли. Щом настъпеше пролетта, те се насочваха към речните долини, за да залавят сеомга с мрежи или да събират ядливи корени, оголени от отстъпилия сняг. Овъглени растителни останки сочат, че те вече пекли конски кестени и жълъди, измивайки токсините с гореща вода, едни от най-ранните следи от съзнателна обработка на храна в архипелага. Самата среда бе в постоянна промяна.
По време на последния ледников максимум, около 20 000 години преди новата ера, средните температури тук бяха с 10 градуса по-ниски от днешните. Дори тогава разнообразният релеф на Япония създаваше кътчета с по-мек климат, където оцеляваха кедри и кипариси. Тези зелени убежища се превърнаха в ключови спирки както за животни, така и за хора. Когато глобалните температури се повишиха рязко, след 14 000 години преди новата ера, широколистни гори плъзнаха по островите, големите ледникови бозайници изчезнаха, а крайбрежните равнини се разшириха, докато топящите се ледници изливаха тиня в морето. Този екологичен шок подготви сцената за забележителна културна промяна. Хората, които дълго бяха следували мигриращи стада, сега откриха богати морски плитчини и гори, пълни с ядки, точно пред приютите си. Физическите следи от самите ловци са редки. Влажните кисели почви на Япония разрушават коста, но шепа скелети дават мигновени погледи към външния им вид и здравето им. Останките от Минатогава, намерени в Окинава и датирани на около 18 000 години преди новата ера, разкриват здраво телосложение и заздравели травми, подсказвайки сплотени групи, които се грижили за ранените си членове. Дезоксирибонуклеиновата киселина, извлечена от няколко зъба, показва, че тези палеолитни пионери носели генетични линии, различни от всички срещани днес на континента, ала някои фрагменти се запазват в съвременните японски популации, разкривайки нишки на приемственост през десетки хилядолетия. Най-емоционалната находка може би е полиран медальон от еленова кост от обекта Танегашима. Дълъг по-малко от 2 см и пробит за окачване, той е най-старото известно лично украшение в Япония. Направилите го вложили майсторство в чисто символичен предмет, знак, че още в тази най-ранна глава идеите за идентичност и красота се оформяли редом с лова. Когато ледниковата епоха приближи края си, потомците на тези първи заселници бяха готови за радикална промяна. Потоплите морета кипяха от риба, горите осигуряваха постоянни реколти от кестени и орехи, а обсидиеви пътища се кръстосваха през островите. Условията бяха озрели за нов експеримент в живота, целогодишни селища и скоро след това най-ранната керамика в света. Така палеолитът в Япония приключва не с изчезване, а с тих поврат, когато подвижните групи започват да се привързват към определени долини и заливи, задвижвайки дългата епоха Джомон, която ще преосмисли какво означава да се живее по тези окъпани в мъгла брегове. Когато последният студ на ледниковата епоха отслаби хватката си, дъбови, кедрови и кестенови гори заляха островите. В този отново зелен свят, около 14 000 години преди новата ера, обитателите на Япония започнаха един от най-продължителните непрекъснати културни експерименти на Земята. Археолозите го наричат епоха Джомон, по усуканите въжени отпечатъци, притиснати в глинените им съдове. Фрагменти от най-ранни джомонски гърнета са по-стари от всяко известно поле с пшеница или ечемик. Дълбоки, заострени съдове, навити на ръка и изпичани край открити огнища позволяваха на ловци-събирачи да къкрят супи от миди и да отмиват горчивина от жалъди. Повърхността, отбелязана с въжета, предпазваше гърнетата от плъзване по мократа земя и може би служеше и като подпис на майстора. Разкопките в Санай Маруяма, в северно Хоншу, разкриват селище, процъфтявало 15 века. Семействата живеели в землянки, вдълбани половин метър в пръста, а покривите им били покрити с кора. Наблизо кули от кестенови колове може би служили за наблюдение или обредни знаци, а повдигнати хамбари пазели сушени ядки и пушено еленово месо. В разцвета на средния Джомон населението на островите вероятно наближавало около 250 000.
забележително за хора, които все още ловували, риболовствали и събирали диви плодове. Джумонските занаячии ценели бръсначно острите ръбове на вулканичния обсидиан, търгувайки го на стотици километри по крайбрежните маршрути на Канута. Те покривали гребени и купи с лъскав черен лак, получаван от дървета отровен сумах, най-старата открита лакировка в света. Полирани каменни брадви, назъбени глинени тежести за мрежи и сувалки за тъкане на растителни влакна разкриват набор от инструменти, приспособен към живота в гората. Съхранени са повече от 18 000 фигурки дого, малки глинени тела с раздути бедра, стегнати талии и широки очила. Някои поставят ръце върху кореми или колене, намеквайки за молитви за безопасно раждане или изцеление. Далеч на север селяни пренасяли речни камъни, за да издигнат масивни двойни кръгове, каменни окръжности, подравнени с залеза на слънцето в деня на лятното слънцестоене, превръщайки горската почва в открит календар. Химични следи в джумонските кости разкриват диета толкова разнообразна, колкото и пейзажът – сиомга, ципура, дива свиня, еленово месо, ядки, грудки и морски водорасли. Купчините от черупки по крайбрежието трупат слой върху слой от стриди, мидии и гребени. Всяко пластово ниво е запис на сезонните добиви. Обгорели кестени и орехи се срещат толкова често, че изследователите смятат, че хората пресаждали млади дървета край домовете си, ранна форма на горско градинарство. Топли, стабилни векове позволили разточителна пламъчна керамика и селища с дълги къщи. По-хладни периоди, след 1500 години преди новата ера, свили селищата и тласнали някои групи към богатите крайбрежни рибни ресурси. Погребенията варират. Някои съдържат нефритени маниста или лакирани шипове, други – нищо, но никакъв гроб не се извисява над останалите. Статусът сякаш се е градял върху възраст, умение или ритуална роля, а не върху твърда класа. Съвременни генетични изследвания показват, че нишка от джомонско родословие продължава от днешните японци, най-силна сред айно от Хокайдо и хората на Окинава. Елементи от духовността на Джомон, особено почитта към планини, дървета и духове на предците, се вливат в по-късния шинтоизъм. Дори обичта към лакирано дърво и въженовидни орнаменти води началото си от тези горски майстори. В късното 4-то хилядолетие, преди новата ера на западния бряг, се появяват странни новодошли – хора с ориз за заливни ниви, бронзови инструменти и тъкана коприна. Пристигането им ще наклони везните от горско изобилие към залети полета, от съдове с въжени отпечатъци към блестящи метални камбани. Тихото постоянство на Джомон беше подготвило сцената. Сега Япония стоеше на ръба на нова революция. Преди около 3000 години, когато Европа откриваше желязото, а царете на династия Джоу в Китай строяха укрепени градове, бреговете на западно Кюшо станаха свидетели на пристигане, което щеше да преобърне живота по японския архипелаг. От корейския полуостров пристигнаха фино обработени оризови снопчета в сламени чанти, малки групи мигранти, вещи и в металургията и нови сортове просо и ечемик. Различна бе и тяхната керамика. Гладки, изработени на колело съдове, с тесни отвори вместо пишните въжени шарки на горските жители. Тази среща на народи бележи началото на периода Яйой, име, взето от токийски квартал, където първите парчета били разпознати през 80-те години на 19 век. Заливният ориз изискваше колективен труд, непознат в джомонските селища. Нивите трябваше да се изравнят, вдигнат диги и наводнят точно. Разсадът се пресаждаше на ръка и се плевеше във вода, а снопите се жънеха преди есенните тайфуни. В замяна едно единствено оризово поле
можеше да осигури многократно повече калории от ядки или дивеч. Археолозите проследяват прашеца на Ориза на изток като ускорена карта във времето. Около 900 години преди новата ера, оризовите ниви достигнаха северно Кюшо. До 600 години преди новата ера, бреговете край вътрешното море, а до 300 години преди новата ера, равнината Канто, близо до днешно Токио. Където и да се разпростряха заливните ниви, там ги последва населението. Някои оценки сочат, че жителите на островите се увеличили десетократно в рамките на едно хилядолетие, от няколко стотин хиляди до повече от 2 милиона. Новодошлите изкуваха инструменти, непознати за майсторите на Джомон. Железни брадви се впиваха в твърдата дървесина, длетообразни тесли изглаждаха дъски за лодки и хамбари, а сърпове чисто отрязваха оризовите стъбла при жътва. И все пак най-впечатляващите метални предмети изобщо не бяха предназначени за труд. Дълги бронзови мечове, огледално блестящи дискове с концентрични орнаменти и изящни камбановидни дотаку, отливани в глинени форми. Много дотаку били погребвани и изправени по гористи хълмове, често по двойки, тънките им стени гравирани с лов на елени, оризови туфи и въртеливи води. Учени смятат, че звънели по време на сеитбени празници, за да призоват добри реколти или да възвестят статута на вожда. Открити са повече от 200 такива камбани. Нито една не е достатъчно голяма, за да ехти през долина, но всички са съвършени за чистия, музикален звън на ритуала. Оризът натоварваше земята и разпалваше съперничество. Разкопки в Йошиногари, префектура Сага, разкриват ровове с ширина около 3 метра, опасващи селище от наблюдателни коли, дървени къщи и общински хамбари на колони. Вътре майстори обработвали бронз и желязо, а водачите заседавали в централна зала. Ишикава в Кюшо показва сходни земни укрепления. По-на изток кръгови канавки и палисади пазели по-малки селца. Накрайници на стрели, вклинени в скелети и увъглени дървени щитове, говорят за нападения и схватки, може би за водни права, данъци или търговски пътища към континента. Гробове от епохата Яйой понякога съдържат бронзови тежести за стан и костени игли редом до маниста от зелен яспис и стъкло. Под микроскоп са разпознати влакна от коноп, рами и дори ранна коприна. За разлика от облеклото Джомон, изтъкано от кора и кожи, дрехите на Яйой включвали туники с ръкави и тесни панталони, пристегнати с плетени колани. Умението да се преде и тъче донесе нова мярка за богатство. Земеделец вече можеше да плаща данъци както с ориз на снопи, така и с рула плат. Домовете се издигнаха от вдълбани землянки към постройки на повдигнат под с глинени огнища. Възвишените подове държаха влага и плъхове далеч от зърното, а димът почерняваше гредите, консервирайки дървото. Диетата се разшири, хората още ловели риба, елен и глиган, но оризът стана основа. Скелетите показват, че средният ръст леко намалял, а зъбните кариеси се увеличили. Цена на богатото на въглехидрати меню. Детската преживяемост обаче се подобрила благодарение на по-сигурните хранителни запаси. Съвременни генетични изследвания разкриват, че Яйой не е била една единствена вълна, а много. В продължение на векове лодки пресичали морето от Корейския полуостров, превозвайки земеделци, металурзи, гранчари и цели семейства в търсене на нова земя. Те се смесвали с групи Джомон, особено по речните долини, където оризът се разпространявал по-бавно, създавайки общности, които съчетавали горското познание с фермерско умение. Това генетично сливане лежи в основата на днешното японско население. Слаб, но отчетлив джомонски отпечатък се запазва най-силно сред айно, в далечния север и островитяните на Окинава на юг. Япония все още нямала писмени извори, но репутацията й достигала Китай. Дворцовите историци на династия Хан
През първи век от новата ера говорили за 100 царства на Ва, отвъд морето. 2 столетия по-късно летописите на Вей описали държава Яматай, управлявана от кралица Химико, шаманка, която овладявала народа с магия и вещерство. Тя изпратила дарове от фин плат и перли на императора на Вей през 239 година от новата ера и получила в замяна бронзово огледало и златен печат, знаци на признание, които укрепили властта у дома. Местонахождението на Яматай остава оспорвано. Някои археолози я отнасят към северно Кюшо, други към басейна Кинай, където по-късно се издигнали императори. Където и да е била, дипломатическите ходове на Химико показват, че до 3 век се е оформил могъщ политически организъм, оглавяван, поне за известно време, от жена, чиято харизма имала континентално значение. Заедно с огледала и мечове търговци донесли снопове бамбукови дъсчици, изписани с китайски знаци. Дървени плочки с мастилени символи се появяват в късни слоеве на яйой, вероятно отметки или имена на родове, най-ранните признаци, че грамотността е достигнала японските брегове. Пълното водене на летописи ще почака следващата епоха, но дори няколко щриха мастило вещаели умствена революция. Събитията вече можели да бъдат фиксирани в писмо, а не само в паметта. Към средата на 3 век бронзовите церемониални мечове нарастват, рововете се задълбочават, а гробните дарове се концентрират в ръцете на по-малко семейства. Статусът започнал да се втвърдява. Регионални вождове търсели съюзници, ковейки брачни връзки, които свързвали крепости в Кюшо с селища чак до равнината Канто. Ускорението водело към обединена власт, способна да командва труд в колосален мащаб. Скоро елитните погребения щели да набъбнат от обикновени гробове до земни могили с дължина колкото футболни игрища, увенчавани с глинени войни и коне, паметници, които днес наричаме кофун. Ориз, метал и миграция така прекроиха картата на древна Япония. Джумонският дар на дълга памет и горски занаят не изчезна. Той се слея с нови умения, за да изхрани по-големи общности и да въобрази по-широки хоризонти. Полета се вълнуваха златисто там, където някога падаха кестени, а тропотът на железни тесли ехтеше из долините. От тези промени израснаха конфедерации, съюзи и, на близкия хоризонт, първите царе на Ямато, които щяха да утвърдят властта си с пръст и камък. Преображението Яйой отключи житниците и раздвижи амбиции, които нито горски, нито морски предел можеше дълго да удържи. Незадълго след смъртта на кралица Химико, нов символ на власт започна да доминира нисколандските хоризонти на Япония. Колосални земляни могили, издигащи се като зелени кораби над оризовите долини. Тези кофун, дума, която означава просто «стари гробници», обявяваха зората на различен политически ред, способен да мобилизира хиляди работници, огромни площи земя и лоялността на далечни родове. Най-ранните могили, вдигнати в края на 3 век, били скромни кръгове или квадрати, покриващи дървени ковчези. Само за 1 столетие строителите усъвършенствали форма на ключалка. Кръгла задна камера, свързана с правоъгълен подстъп. Всичко това опасано от 1, 2 или дори 3 рова. От птичи поглед дизайнът наподобява катинар, подходящо за паметници, призвани да пазят пътя на владетеля към отвъдното. Най-голямата Дайсенрьо кофун в Осака се простира на дължина около 486 метра, повече от 5 футболни игрища едно до друго, и побира повече пръст от мнозина египетски пирамиди. Археолози изчисляват, че били нужни 15 години непрестанен труд на около 20 000 души,
всеки от които носел кошове от върбови пръти, пълни с пръст по глинени рампи. По наклонените тераси на тези могили майстори поставяли кухи глинени цилиндри, които постепенно се превърнали в живописни фигурки ханива. Воини с шлемове, придворни дами с високи възли на косите, оседлани коне, селски къщи и дори музиканти, които биели барабани. Фигурките ханива стояли рамо до рамо като почетна стража от теракота, очертавайки свещеното пространство и възвестявайки постиженията на погребания вожд. Техните обикновени, небоядисани повърхности предлагат безценен каталог на въоръжение, облекло, инструменти и битов дизайн от епохата Куфун. Най-гъстият клъстър, ключалковидни гробници, се намира в плодородния басейн Кинай, около днешните Нара и Осака. Тук възникна родът Ямато, чиито вождове се титулували Окими, велики царе. Те ковали съюзи, като омъжвали дъщерите си за съпернически родове, дарявали почетни титли и когато убеждението се провалело, изпращали въоръжени отряди да наложат послушание. Всяко съюзно семейство или уджи получавало наследствен дворцов ранг, наречен кабане, белег на престиж, който свързвал тяхната идентичност с трона на Ямато. В търсене на по-голяма легитимност, владетелите на Ямато отправяли поглед отвъд морето. Китайските хроники отбелязват, че между 421 и 478 години от новата ера петима владетели на Уа изпратили данък към южните династии на Китай. Писмата им искали официални печати и военни титли, заявявали победи над източни варвари и молели за признание, равно на това на корейските царе. Учени се отнасят тези пратеници – царете Сан, Чин, Сай, Ко и Бу към владетели, погребани в ключалковидни гробници от средата на 5 век. Отговорите на китайския двор, издялани върху каменни плочи, се превръщали в предмети на престиж, излагани от дома, доказателство, че властта на Ямато се простирала отвъд архипелага. Силата зависела от бързината и стоманата. Някъде през 4 век военни коне пристигнали от Корейския полуостров, заедно с конегледачи, подковачи и нови форми на меч. Фигурките ханива вече изобразявали конни стрелци с стремена и саби с пръстеновидна дръжка. Производството на желязо се разширило. Шлакови купове в планините Изумо и Кавачи бележат пещи, където железен пясък се топял, ковал и търгувал по течението. Железните рала увеличавали добивите на ориз, а железните копия и кираси въоръжавали дружинниците на всеки амбициозен вожд. Писмеността оставала рядка, но ценна. Върху меча и Нарияма, открит в Саитама и датиран към 471 година от новата ера, ковачи инкрустирали 115 знака, записващи родословие, битки и изковаването на оръжието. Ръждясал железен жезъл от Нара носи фразата «Да живее дълго притежателят». Едно от най-ранните пожелания, написани с китайски знаци на японска земя. Дори бронзови огледала, дипломатически дарове от Китай или местни копия, понякога носят посвещения. Грамотността все още била вносно изкуство, практикувано от преселнически писари от Пекче или Когурьо, но тя намеквала за нов начин да се закрепи паметта в метал и дърво, а не само в устна традиция. Под тези политически промени ежедневието запазвало земеделския си пулс. Селата се сгушвали край речни тераси, всяко с редове повдигнати хамбари и покрити с слама дълги къщи. Провинциалните елити се хранели с шлифован ориз, свинско и океанска риба, превозвана в бъчви с сол. Обикновените хора разчитали повече на просо, речен шаран и полски треви. Погребалните дарове разкриват нарастващи разлики. Аристократ можел да почива с желязна броня, китайски стъклени маниста и позлатена конска амуниция, докато аренден земеделец лежал само с една глинена делва.
И все пак местни светилища на планински и житворни божества продължавали да спояват общността, а родовите празници смесвали по-старото джомонско преклонение пред природата с нови демонстрации на конна воинска мощ. Макар тронът да бил предимно патриархален, жените формували митовете и политиката на епохата. Летописите говорят за императрица Дзинго, която уж повела нахлуване в Корея, докато била бременна, и за принцеса Накацухиме, дипломатичен мост между съперничещи родове. Фигурките ханива изобразяват придворни дами с многопластови поли и широкополи шапки, а няколко богато обзаведени женски гробници подсказват, че дъщерите на ключови семейства притежавали земя самостоятелно, упражнявайки власт чрез брачни съюзи и религиозни роли. Отношенията с трите корейски царства – Когурю, Пекче и Силла – били сложни. Ямато често заставало на страната на Пекче, разменяйки желязо, коприна и будистки реликви срещу войски и учители. Занаятчии от Пекче помагали да се дялат керамиди, да се леят бронзови статуи и може би да се проектират царски дворци. В същото време крайбрежни набези и ответни нападения пламвали. Оръжейни скривалища в Кюшо съдържат върхове на стрели, идентични с тези в Южна Корея. Доказателство, че войната и търговията следвали едни и същи морски маршрути. В зората на VI век ключалковидните гробници станали по-малко, но по-величествени, запазени за вътрешния кръг на яматските благородници. Титлите станали по-формални, а съвет от велики уджи заседавал в царския двор, за да решава спорове. Чужди писари описвали владетеля на Ямато не само като вожд, но и като тенно, небесен владетел. Будизмът, донесен през 538 година от посолство на Пекче, предложил нова идеология за царственост – вселенски закон, монументални храмове и грамотност, кореняща се в писанията. Старият обичай с кофун скоро залязал, заместен от каменни пещерни погребения и дървени пагоди, насочени към небето, а не към земята. Така епохата Куфун запечата историята си в извисяващи се глинени могили, редици ханива и първите щрихи на написани имена. Тя свари пъстра мрежа от оризови родове в най-ранната версия на японска държава, готова за континентални религии, правни кодекси и бюрократичните експерименти на двора Асука. Където ключалковидният силует хвърляше сянка, наблюдателите разбираха. Една единствена линия вече претендира за земята, реколтата и небесния мандат. През пролета на 538 година лакирана кутия пристигна в двора на Ямато от корейското царство Пекче. Вътре стояла позлатена бронзова статуя на Буда, не по-висока от детска предмишница, шепа сутри, изписани с алено мастило, и писмо, възхваляващо драгоценното учение, което носи мир както на владетели, така и на поданици. Малко дарове в японската история щяха да се окажат по-разтърсващи. Старейшините на двора се събрали в Асука, долина южно от Нара, където покрити с слама дворци се издигали и рушели с всяко ново управление. Могъщите родове Мононобе и Накатоми предупреждавали, че почитането на чужд бог може да разгневи местните ками. Също толкова влиятелният род Сога, стремящ се към континентално знание, настоявал за приемането му. Когато скоро след това чума покусила столицата, всяка страна обвинила другата. Войните Мононобе изгорили образите на Буда, а жреците Сога ги възстановили. Враждата приключила през 587 година, когато Сога Ноомако повел войски срещу Мононобе, но Мория при Шигисан. Стрелите повалили Мория и будистки знамена се развели над бойното поле. След разгрома на Мононобе, дъщерите на Сога се омъжили в царския род. Една от тях родила момче на име Омаядо, по-късно познат като принц Шутоко.
Когато леля му се възкачила на трона като императрица Суико през 592 година, младият принц станал регент и визионерът на своето поколение. Шотоко издигнал първите големи манастири в Япония, поръчал високата пагода и златната зала в Хорюдзи и поканил монаси от Пекче и Когурио да преподават медицина, астрономия и писания. Той издал конституцията от 17 члена, морални наставления, които призовавали чиновниците да ценят хармонията, да се подчиняват на императорските укази и да почитат трите съкровища на будизма. Макар документът да не бил законов кодекс в съвременния смисъл, той въвел конфуциански идеи за иерархия и заслуга, които щели да оформят дворцовия етикет столетия наред. През 607 година Шотоко изпратил мисия при императора Суи. Пратеникът му носел писмо, започващо с думите: „От владетеля на земята, където изгрява слънцето, до владетеля на земята, където залязва слънцето“. Смелият поздрав смаял китайския двор. Никой предишен японски владетел не бил претендирал за равенство с Сина Небесен. Все пак мисията се завърнала с куприна, календари, музикални партитури и най-новите правни текстове. Будистките комплекси бързо променили хоризонта. Строители експериментирали с изпечени керамиди, които надживявали сламата, боядисвали стрехите във вишнево и бяло и закотвяли пагодите с сърцевидни стълбове, вкопани в каменни купи. Занаятчии се научили да изковават бронзови статуи с бадемови очи и кротки усмивки. В работилниците на Курацукури но Тори, внук на китайски преселник, разтопена мед срещнала калай и олово, за да отлее спокойната триада шака в Хорюдзи. Ореолът Итри трепвал като пламъци на светлината от лампи. Потокът от занаячии донесъл и други умения. Хартията, първоначално внасяна лист по лист, започнала да се произвежда на място от черничева кора. Писари преписвали сутри и съставяли дворцови дневници. Майсторите на туш изгаряли борови сажди, за да получат дълбоко черно, което все още се вижда върху документи от 8 столетие. Глазирани делви за лекарства, седла, стъклени маниста и станове, способни да тъчат орнаментирана коприна, свидетелстват за работилници, бучащи зад храмовите стени. След смъртта на Шотоко, родът Сога станал прекалено могъщ. През 645 година принц Накано Ое и Накатоми но Каматари нахлули в голямата зала на двореца Асука и Табуки и пронизали Сога но Ирука по време на дворцова аудиенция. Превратът сложил край на господството на Сога и въвел реформите Тайка, великата промяна. С прокламации се обявявало, че цялата земя принадлежи на владетеля. Провинциите били реорганизирани, планирани били поземлени описания и наложен годишен подушен данък в ориз, платно и труд. Нова столица била проектирана по китайска решетъчна система, а мрежа от пощенски станции картографирала императорските пътища. Медни камбани, щамповани с названието на епохата Тайка, служили за пътни маркери, а квадратни дървени порти, наречени секи, регулирали пътуванията между областите. Официалните рангове вече се обозначавали с цветове на ръкавите и пера на шапките. Виолетово за принцове, синьо за старши министри, пурпурно за изгряващи бюрократи. Селяните се озовали вписани в домакински регистри, имена, възраст, разпределена земя, всичко изчислено за следващия данъчен цикъл. Промените провокирали съпротива. През 672 година избухнала войната Джиншин, когато синовете на император Тенджи се скарали за наследството. Принц Уама събрал съюзници от източните провинции, мнозина недоволни от новите данъци, и настъпил към столицата. След седмици схватки той надделял и се възкачил на трона като император Тему. Решен да предотврати бъдещи разцепления, Тему наредил съставянето на родови генеалогии и първите общонационални хроники.
Той също забранил големите ключалковидни гробници, прекъсвайки видимата връзка с властта Куфун и насочвайки труда към държавни проекти. Тема покровителствал будизма, но не отхвърлил старото вярване. Той назначил дъщеря си за върховна жрица на светилището Исе, пазителка на слънчевата богиня. В дворцовите церемонии шинтоистките дарове предшествали будистките песнопения, установявайки двойна ритуална система, която щяла да характеризира японската религия занапред. В селските села животът смесвал ново и старо. Железни рала режели по-дълбоки бръзди, но мнозина земеделци все още сеели просо по хълмовете край оризовите ниви. Данъчните изисквания притискали. Пълната квота означавала, че 3 снопа от 10 отивали в хранилището, плюс платно или работни дни за копаене на канали или пренасяне на дървесина за храмове. В замяна пътищата се подобрявали, пазари никнали на кръстопътища, а странстващи търговци продавали сол, рибен сос и китайски лекарства. Будистките монаси били едновременно лекари, предписвали пелин срещу треска и акупунктура за схванати стави. Те също въвели китайския лунен календар. Селяните вече отбелязвали празници не само по цветовете на сливите, а и по дати, изписани върху бамбукови пластини. Каменни чукове, намерени до основите на къщи, подсказват, че семействата стривали ориз на меки питки за храмови тържества, прародител на днешното моти. Жените от висшето съсловие, като императрица Суико и по-късно принцеса Нуката, прочута поетеса и спътница на император Тенджи, имали видимо влияние, пишели стихове, спонсорирали храмове и служили като дипломатически домакини. В същото време конфуциански текстове, класиращи съпрузите над съпругите, започнали да се разпространяват, предвещавайки по-строги полови иерархии в бъдещите векове. Към началото на 8 столетие храмове с керемидени покриви осеяли всяка провинция, всяко с развята златна пагода, като знаме на новия ред. Дървени печати обозначавали документи с хризантемен герб, а писарите спорели за правилния китайски иероглиф при имената на местни реки. И все пак дворцовите благородници още се събирали при зори, за да поднесат оризово вино на планинските ками, а земеделците все още молели боговете на грамотевиците, когато водите заплашвали нивите им. Епохата Асука завършила, когато през 710 година се открила планираната столица Хейджу-кьо, по-късно Нара, с портали във вишнев цвят и права главна улица, насочена към изгрева. Зад тези порти се простираха министерства, архиви и императорски проспект, широк до толкова, че да побере данъчни слонове, макар никога да не пристигне нито един. Каменните основи на дворците вече поддържаха зали с керемидени покриви, а медни купи звъняха под песнопенията на монаси, дошли чак от Индия. Асука завеща на Япония 3 трайни дара – будизма като стълб на държавата и съвестта, институции по китайски образец, приспособени към местните нужди, и убеждението, че островите разговарят с по-широк свят. Следващото столетие щеше да извае тези дарове в сборници закони, монументални храмове и литература, жадна да разкаже собствената си история. Но всеки щрих на четката в тази нова епоха водеше началото си от гласове, донесени през морето, и от долината, където внесен бронзов Буда за първи път заблестя под стряхата. През 710 година каруци, впрегнати с волове, скърцаха по равнината Ямато, натоварени с кедрови греди, покривни керемиди и вързопи официални регистри. По императорска заповед целият двор се пресели от разпръснатите дворци на Асука в съвсем нова столица, разчертана като шахматна дъска от премерени улици. Строителите я нарекоха Хейджу-кьо – мирна столица, а потомците я познават като Нара. За пръв път
в японската история градът бе предназначен да бъде постоянен, неизоставян с всеки нов владетел. Нара подражаваше на Чанан, метрополията на династия Тан. Проспект дълъг, около 4 км, и 300 метра се стрелкаше на север към императорския дворец, а по тесни улици рамкираха жилищни квартали, арсенали и оживени пазари. Портите на районите се затваряха по здрач. По ъглите се издигаха наблюдателни коли. На разсъмване барабани събираха министрите в залата за аудиенции, където лакирани паравани светеха алено в първата светлина. Извън дворцовите стени търговци от Кюшо продаваха коне и сяра. Амбулантни търговци предлагаха сушени хурми, а чуждестранни пратеници отсядаха в гостния комплекс Раджумон. Две правни компилации – Тайхо, издадена през 701 година, и Йоро, съставена през 780 година, оформиха моралния гръбнак на града. Заедно те образуваха системата Рицю-Рю. Рицу обозначава наказателните постановления, а Рьо – административните правила. Всеки свободен пълнолетен мъж дължеше твърди данъци. 3% от оризовата си реколта, рула, конопено платно и 10 дни задължителен труд. В замяна получаваше парцел с формата на ограждение за добитък, наречен кубунден, който по замисъл се преразпределял на всеки 6 години. Жените държаха по-малки участъци и плащаха по-леки налози. По принцип земята принадлежеше на трона. Управителите само я администрираха. Чиновниците се подреждаха според цветовете на ръкавите. Пурпурно за велики съветници, кърваво-червено за средни министри, зелено надолу по стълбицата до писари. Изпити по конфуциански класици съществуваха на хартия, ала назначенията все още зависеха от родов произход. Могъщите родове – Фудживара, Тачибана и други – направляваха министерствата зад копринени паравани. За земеделците по отдалечените делти идеалът на Рицю-Рю звучеше далечен. След сеитбата те товареха снопове на волски коли за държавните хамбари. През зимата сечеха дървесина за обществени складове или копаеха напоителни канали под бамбуковия къмшик на надзорник. Все пак новите пътища носеха облаги. Странстващи монаси раздаваха билкови лекове. Продавачи предлагаха железни куки за риба и танска керамика. А официалните релейни станции екидем позволяваха на селски вестител да препусне до Нара звести за наводнения, преди разсадът да загние. Зад тези порти се простираха министерства, архиви и императорски проспект, широк до толкова, че да побере данъчни слонове, макар никога да не пристигне нито един. Каменните основи на дворците вече поддържаха зали с керемидени покриви, а медни купи звъняха под песнопенията на монаси, дошли чак от Индия. Император Шиомо прочете бедствието и като предупреждение, и като призив за действие. Той се провъзгласи за слуга на трите съкровища и нареди обширна мрежа от провинциални храмове, кукубунджи и манастири за монахини, кукубунниджи. Всеки от тях трябваше да приюти бронзова статуя на Буда лекар и да преписва сутри за закрилата на царството. Шедьовърът на Шиомо бе великият Буда на Тодайдзи. Занаятчии добиваха мед в Муцу, топяха я в сагами и превозваха кюлчета до Нара. Леярската пещ, широка 20 метра, пламтеше дни наред. Работници хвърляха въглени на смени, а монаси песнопееха, за да крепят духа. Когато завърши през 752 година, седналият Буда Вайрочана се извиси 15 метра. Пръстите му сами достигаха дължината на мъжка ръка. Посветителната церемония привлече пратеници от Индия и Персия, доказвайки, че Нара, макар затворена по политика, лежи на страничен клон на пътя на Куприната. Зад Тодайдзи, кипарисовият склад Шосуин съхрани дарове и потреби от церемонията. Иранско стъкло, лазурносин брокат с слонове, лютня, инкрустирана с перламутрови камили
и разписки за ориз и дървесина, изписани с въгленово мастило. Тези предмети, заключени в най-сухия таван на Япония, показват, че придворните от 8-то столетие се възхищавали на моди, родени далеч отвъд собствените им морета. Грамотността разцъфтя под нуждите на будизма и администрацията. Дворцови учени събраха митове за сътворението и родови летописи в Коджики, завършена през 721 година, и в Нихоншоки, приключена през 722 година, а сетне съставиха Фудоки. Тези географски описания бяха пълни с местни предания, говорещи жерави, кипящи извори и оризови богове под прикритие. Поезията също получи архив. Около 759 година редактори вплетоха 4516 стиха в Маньошо, сборник на 10 000 листа. Страниците му носят гласовете на императори, войници по измръзналите граници и сляпа жена, която проси из тесните улички на Нара. Антологията използваше китайските знаци фонетично, писменост, която по-късно се опрости в Кана. Въпреки че дворцовите рангове в Нара ограничаваха видимостта на жените, дамите от родовете Фудживара и Тачибана владееха влияние като съпруги, абатиси или дори владетелки. Императрица Кокен управлява 2 пъти, втория път под името Шотоко, опирайки се на харизматичния монах Докио. Когато Докио се опита да се възкачи на трона чрез божествен оракул, обезпокоени благородници го изпратиха в изгнание и постановиха, че никой монах и малцина жени не бива да царуват отново. Въпреки това, придворните дами изписваха посвещения към сутри, подпомагаха болници и устройваха поетични салони, ухаещи на орхидеен тамян. Въпреки реформите, моделът Рицурио се напрягаше. Епидемичните загуби свиха данъчната основа. Управители, търсещи приходи, даряваха данъчни облекчения на храмове и дворянски имения. Тези земи, наречени шуен, излизаха от поземленото преброяване и растяха година след година. Наемните селяни, доволни да заменят държавните налози за по-леки частни ренти, напускаха официалните участъци. До 780 година повече зърно достигаше елитните хамбари, отколкото императорските, а централната войска, никога голяма, тихо бе заместена от провинциални милиции, верни на управляващите имения. И монастирите трупаха сила. Енряко Дзи на планината Хией сформира отряди сохей, воини монаси, които маршируваха към столицата, щом дворни укази застрашаваха привилегиите на храма. Чиновниците се колебаеха да се изправят срещу мъже, носещи алебарди в едната ръка и броеници в другата. Когато храмовете на Нара се извисиха по-високо от дворцовите зали, император Камо прецени, че светите задължения на града са твърде гъсти за политически маньовър. Той се боеше и от наводненията на близката река Кидзу, от придворни фракции, втвърдени от десетилетия на едно място, и от откритите канали, които тровеха летния въздух. През 784 година той премести трона за кратко в Нагаока, а през 794 в Хеянкьо, бъдещето Кьото, търсейки духовно обновление и нова решетка. Преселването затвори периода Нара, но остави неговите институции непокътнати. Законовите кодекси, храмовите мрежи и образа на императорско величие, рамкиран от пагодни покриви. Нара научи Япония да си представя себе си като управляемо цяло. Земя измерена, народ преброен, данъци разпределени, грехове изкупени с позлатен бронз. Но тя също показа как идеалите се огъват под чума, привилегия и човешка амбиция. В новата столица поети и придворни щяха да полират изяществото до фин блясък, дори когато частните имения и провинциалните войни набираха скорост. Епохата Хеян обещаваше и изкрящо изтънченост, и нови напрежения, нишки, изпредени направо от такача на великия замисъл на Нара.
През есента на 794 година император Камо потегли на северозапад от Нара, прекоси река Кацура и се спря на широка низина, оградена от ниски планини. Геодезисти вече бяха забили идеална решетка върху равнината. Дърводелци връзваха кедрови скелета за императорския дворец. Работни отряди копаеха канали, за да укротят сезонните прииждания на река Камо. Тук Камо провъзгласи Хеян-кьо, столица на мира и спокойствието. За разлика от Нара, чието будистки кули обкръжаваха трона, Хеян беше замислена като чисто платно. Град на премерени авенюта, свободно течаща вода и небе, незатрупано от съперничещи пагоди. Планът на Хеян отразяваше китайския Чанан. Авенюто Судзако, широко 75 метра, се протягаше точно от юг на север в продължение на 4 километра, завършвайки при бледочервените дворцови порти. Вътре лежаха зали за аудиенции, хазна и градини, оформени по принципите на Ин и Ян. Ала строителите слушаха не по-малко шинтоистките гадатели, отколкото китайските наръчници. Дворецът стоеше при северния ръб на решетката, така че защитните планини, синият дракон, белият тигър, алена птица и черната костенурка да пазят четирите посоки. Върбови дървета поръбваха каналите, за да увлекат вредоносните духове в течащата вода. Свещени горички оставаха, където геодезистите откриваха древни дъбове. Новият монарх възнамеряваше повече от градска красота. Той окастри раздутото свещенство на Нара, намали храмовите субсидии и забрани на монасите да подават прошения директно на чиновници. За да осигури нови данъчни земи, той поднови походите срещу емиши в Тохоку. През 801 година избраният от него генерал Саканое Нотамурамаро потегли на север с високата титла Сеии Тайшогун. След зимни битки върху замръзнали оризища, Тамурамаро установи гарнизони в укрепените градове Исава, Шива, а по-късно Мориока, изтласквайки императорската граница до река Китаками. Конните стрелци емиши получаваха ранг и оризови полета в замяна на служба. Мнозина се присъединиха към граничните части, смесвайки степни тактики с командването на Ямато. Камо също реорганизира провинциалната отбрана. Старият селски набор се оказа твърде бавен при далечни бунтове, затова той упълномощи регионалните командири да набират кондей, платени конни стражи от дребни благородници. Императорският двор все още претендираше за монопол върху насилието, но отговорността за сигурността се плъзгаше навън към мъже, които живееха с лъка. Дори докато Камо ограничаваше великите монастири на Нара, той покровителстваше двама харизматични монаси, чието учения щяха да преобразят японската духовност. Сайчо изкачи планината Хией през 788 година и основа Енряко Дзи, център на школата Тендай. Тендай учеше, че всички същества притежават будистка природа и могат да достигнат просветление чрез отдаденост на сутрата на лотоса. Монасите на Сайчо съчетаваха медитация, езотерични ритуали и строг учен труд, излизайки след 12-годишно обучение като учени жреци и на практика способни администратори. Кукай пътува до Чанан през 804 година, усвои тантрически ритуали и се завърна с санскритски текстове, мандала свитъци и изящни таблици на сричките. На планината Коя той изгради Конго Будзи, люлка на будизма Шингон. Огнените церемонии на Шингон, мантровите песнопения и космическите образи на Буда пленяваха дворцовите зрители. Обещанието за просветление в това тяло привличаше аристократи, предпазливи спрямо далечни отвъдни животи. И двете школи спечелиха императорско покровителство. Ала техните планински области, пазени от стръмни пътеки и въоръжени послушници, скоро се превърнаха в полуавтономни крепости, духовната и светската власт се преплетоха.
Докато императорите още управляваха пряко, едно семейство овладя по-тихото изкуство на влиянието. Фудживара, но Фуюцуго се издигна през бюрокрацията на Камо, оформяйки дворцови правила и гладки съюзи. Племенникът му Йошифуса по-късно усъвършенства тактиката да омъжва дъщерите на Фудживара за действащи принцове. До средата на 9-то столетие, двама от всеки трима императори се раждаха от майка Фудживара. Демографска подробност, която скоро щеше да се превърне в регенство. За сега родът се задоволяваше с постове на старши министри, достъп до провинциални назначения и изящни вили по река Камо. Дворският живот в Хейян се въртеше около имения Шинден-дзукури. Главните зали гледаха на юг към декоративни езера. Покрити коридори свързваха странични крила, където жени съчиняваха стихове зад щори. Аристократите отбелязваха сезоните с цвят. Многопластовите им одежди се сменяха от сливово в ранна пролет до керемидено в късна есен. Литературните кръгове ценяха изящната проза на китайски, но назряваше по-нежен ток. Дворцовите секретари опростяваха сложните знаци в фонетични скици, кана, за да записват лични бележки и вака поезия. Най-ранните дневници, изписани с кана, датират от късното 9-то столетие, ала корените им лежаха в тази формираща епоха, когато писарите експериментираха с четки, изправени между две писмености и две култури. Занаятчиите приспособяваха танските образци към местния вкус. Позлатено-бронзовите буди добиваха по-меки усмивки. Дворцовите стени носеха сгъваеми паравани от кипарис и мъгла, а лютиерите оформяха лютнята биола с по-широко тяло за по-пълно звучене. Работилници в Сецо и Санаге изработваха каменинови съдове с селадоново покритие, а бояджии усъвършенстваха индигови преливки за неформалните дворцови одежди. Дори парфюмерите допринасяха, смесваха карамфил, агарово дърво и канела в кесийки, пъхнати под брокатени ръкави, създавайки ароматни кодове, по които благородниците се разпознаваха в полумрачните коридори. Южно от градския ров, земеделците все още се навеждаха на оризови стръкове, пресаждани на ръка. Данъчните квоти на Рицюрио оставаха, ала мнозина обработвачи се вписваха под частни шоен, за да избегнат държавните налози. В замяна на по-леки такси и закрила те отстъпваха дял от реколтата на управителите на именията, често храмове или роднини от рода Фудживара. Докато шоен се множаха, правителствените складове оставаха полуизпразнени. Следите от колела на имотните оризови коли заобикаляха данъчните постове призори. Местните първенци, назначени за гунджи, надзираваха наемателите, уреждаха спорове и водеха конни патрули срещу разбойници. Синовете им усвояваха едновременно калиграфия и меч, стоейки между дворцовата култура и пограничната необходимост. В тях се криеше зародишът на класа буши, макар думата още да не присъстваше в официалните писания. Ранното управление на Хейян срещна нови напрежения. През 823 година внукът на основателя император Камо абдикира, давайки на придворните прецедент за ранно оттегляне. Пенсиите за бивши императори и разходите за строеж на вилите им натовариха хазната. Сурови слани през 869-та, а 2 години по-късно и наводнения породиха прошения за данъчни облегчения. Отговорите пристигнаха бавно, подхранвайки селски бягства и спорадични въстания. Един бунт в Тохоко, воден от стари семейства емиши, разгневени от недостига на зърно, изискваше голяма експедиционна сила и тежки заеми на ориз от храмови хамбари. В столицата съперничеството между придворните загрубя с инцидента от Тенмон през 866 година, когато главната дворцова порта изгоря. Слуховете обвиниха амбициозния министър Томонори, ала доказателствата бяха оскъдни. Разследването все пак съсипа няколко кариери и показа, че дори зад брокатените стени властта може да зависи от обвинение и клюка.
Към края на столетието Хейан-кьо блестеше при зори с керемидени покриви и златни върхове, а авенютата му кънтяха от грач на врани извън на колела. Под излъсканата фасада обаче се криеха реалности, които Камо не бе замислял. Частни имения отклоняваха данъци, планински манастири поддържаха въоръжени дружини, а аристократически фракции репетираха интриги. Културата разцъфтяваше – калиграфия върху индигова хартия, музика, отекваща в осветени от луна павилиони, докато отвъд града нови конни войни се учеха да се бият под знамето на именията. Следващият етап щеше да види как Фудживара превръщат брачната стратегия в открито регентство, провинциални силоваци превръщат патрулите в наследствени милиции, а поети записват радостите и предчувствията на двора във флуидната писменост Кана. Експериментът Хейан се отдалечаваше от императорския централизъм към аристократическо великолепие, красиво, опияняващо и тихо, нестабилно. Когато настъпи 10-то столетие, императорският трон още грееше в сърцето на Хейан-кьо, ала ръката, която го направляваше, принадлежеше на един единствен род. Поколение след поколение кланът Фудживара насочваше свои внуци и племенници към хризантемовия престол, докато зрелите императори отстъпваха ежедневното управление на регенти от семейната линия на майките им. Публично дворът изпълняваше древни обреди. Зад параваните писарите на Фудживара подписваха укази, разпределяха управления и пресмятаха наеми от обширни частни имения, които вече засенчваха доходите на държавата. Никой не олицетворяваше тази тиха доминация по-ясно от Фудживара, но Мичинага, роден през 966 и починал през 1027 година. Богат, обигран и политически безстрашен, Мичинага ожени 4 дъщери за действащи или бъдещи императори и за кратко видя 3 от внуците си едновременно на трона. Постижение, възхвалено от хронистите като сияйно, като пълна луна. От вилата си край езерото в Бьодуин той устройваше луна-гледни угощения, пускайки бронзови лампи по водата и рецитирайки вака край кадилници с тамян. Когато монаси пееха сутри в залата Феникс, която той дари по-късно, Буда Амита сякаш се плъзгаше над водната повърхност, видение за рай, отразено на земята. Дворцовите дневници от неговата ера описват наслоени копринени одежди, багрени в преливащи се цветове, сливово върху мъгловито зелено, кехлибарено върху индиго, подбирани, за да съответстват на светлината на едно единствено утро. Благородници се надпреварваха да съчинят стихове от 21 сричка върху уханието на първия дъжд, докато занаятчиите на Мичинага преписваха китайски свитъци с сребърно мастило върху индигова хартия. Блясъкът обаче прикриваше финансова истина. Почти половината оризови ниви, които изхранваха това изящество, оставаха извън данъчните списъци на държавата Рицюрю. Освободените земи, назовани Шуен, започнаха като малки дарения за храмове или княжески домакинства, но скоро се разшириха чрез правен инструмент, наречен поверяване. Провинциални земевладелци, обезпокоени от суша, разбойници или нарастващи данъци, можеха да поверят нивите си на могъщ покровител в столицата. В замяна на годишни дарове от урис или коприна, покровителят осигуряваше дворцови печати, които правеха земята неприкосновена за държавни налози и проверки. Местните обработвачи оставаха на място, но дял от всяка реколта вече потегляше с речни ладии към складовете на Фудживара край Камо. С разрастването на Шоен държавните житници оставаха по-празни всяка година. Министрите опитаха ревизии, но управителите размахваха бамбукови пропуски с имената на Фудживара или велики храмове, документи, които малци на инспектори смееха да оспорят.
Към средата на 11-то столетие освободените от данъци имения покриваха може би 2/3 от всички обработвани земи. Шуен се нуждаеха от мускули, освен от хартиени талисмани. Товарните ладии рискуваха пиратски засади при речните устия, еленови стада тъпчеха дигите, съседни родове оспорваха граници. Управителите за това наемаха конни пазачи от по-малки дворцови семейства и корави провинциални линии. Тези мъже, по-късно наречени самураи, служещите, се усъвършенстваха в конната стрелба, нощното разузнаване и внезапните набези. Честта на рода зависеше от готовността да се отзове на сигнала на своя управител. Децата на тези воински семейства изучаваха писмо. Ала мастилото делеше място с тренировки по лък и меч. Те следваха строг кодекс на пряка реч, спартанска диета и самоконтрол, който контрастираше с парфюмираните церемонии на столицата. Мнозина все още поддържаха далечни връзки с хеянските благородници, но съдбата им вече зависеше от коне и тетиви, не от поетични турнири. Две въстания показаха едновременно границите на влиянието на рода Фудживара и силата на новата воинска прослойка. Бунтът на Тайра но Масакадо от 939 до 940 година, роден в странична линия на дворцов род, управлявал имения в равнината Канто, Масакадо се скарал с братовчедите си за наследство. Схватките се разраснали, докато той нападнал провинциалните канцеларии. Провъзгласил се за нов император на източно царство и за кратко събирал данъци от свое име. Централната тревога била мигновена. Обявени били награди и съюзни воински дружини, не императорска армия, подгонили Масакадо. Отсечената му глава била изпратена в Хеян Кьо и поставена до пазарната порта като предупреждение и чудо. Провинциален конник бе дръзнал да подражава на трона. Пиратството на Фудживара но Сумитомо от 939 до 941 година. Почти едновременно във вътрешното море Сумитомо, недоволен син на управител, превзел пристанища, подпалил данъчни постове и повел пиратска флота, която заплашила оризовите доставки за столицата. И отново дворът възложил потушаването на регионални войни, този път под ръководството на командири от рода Минамото. Сумитомо бил победен след яростни островни битки, но епизодът показал, че морските пътища, а не дворцовите укази, решават изхранването на столицата. И двете въстания завършили с победа за двора, ала тази победа се крепяла на делегирането на насилието към родове, чието престиж растял с всяка кампания. Минамото, възнаградени с нови шуен и почетни титли, стъпили здраво в източните провинции. Тайра, макар опетнени от родството с Масакадо, се прегрупирали в западните владения и усъвършенствали морските си умения. Докато пограничните схватки пламвали, средната хеянска аристокрация достигала художествения си връх. Азбуката Кана озрявала като литературен инструмент на нюанс и чувство. Около 1000-та година Мурасаки Шикибу написала повест за принц Гензи, проследявайки любовите и загубите на сияен принц в 5, 10 и 4 глави. Съперницата й Сейшо Нагон съставила бележките под възглавката остро наблюдателен тефтер с дворцови клюки и сезонна красота. Двете писателки служели на съпруги от рода Фудживара и улавяли атмосферата на салони, осветени от маслени лампи и натежали от аромат на агарово дърво. Ала самото изящество, което омайвало читателите, затвърждавало социалната дистанция. Докато благородниците прекарвали вечерите в ароматни игри и лунни празненства, управителите на имения пресмятали наеми, а конниците наточвали стрели. Два свята, свързани от данъчно зърно и далечно родство, се раздалечавали. Към края на 11-то столетие поредица студени лета намалила оризовите добиви. Провинциални управители докладвали празни засети площи и нарастваща разбойничество.
Дворяните, защитени от доходите на своите имения, до голяма степен пренебрегвали предупрежденията. Но през 1068 година принц извън линията Фудживара се възкачил като император Го-Санджо. Решен да възстанови императорските финанси, той наредил настъпателна проверка на правата върху Шоен. Министрите на Фудживара протестирали, управителите протакали, измерителните екипи срещнали въоръжена съпротива. Макар Го-Санджо да царувал само 7 години, предизвикателството му показало, че хватката на Фудживара върху политиката вече не е непоклатима. Наскоро след това оттеглилият се император Ширакава усъвършенствал изкуството на задкулисното управление, наречено инсей. Като абдикирал, но продължил да управлява от монашеска резиденция, той заобиколил регентите от Фудживара и се насочил пряко към провинциалните приходи, отредени за императорските храмове. Равновесието на силите в двора започнало да се накланя. Около 1100-та година Хеян-кьо още блестяла с брокатени паравани и градински фенери, но под изяществото стояли нови реалности. Мрежите от имения, а не бюрократичните полета, изхранвали царството. Воинските родове, възнаградени за охраната на покрайнините, вече изпитвали силата си срещу бунтовници и пирати. Оттеглени императори експериментирали с управление зад кулисите, подкопавайки монопола на Фудживара. Фудживара оставали богати и изискани, но хегемонията им вече споделяла сцената с мъже, яздещи под други знамена и подчинени на загробели провинциални длани. Следващото поколение щяло да донесе нова религиозна страст, литературен блясък и граждански войни, запалени от дворцови спорове за наследство, пламъци, които щели да поканят тези конни родове през дворцовите порти. Тихият преход от аристократичен спектакъл към воинска политика беше започнал и ехото от копита вече се чуваше отвъд северните хълмове на столицата. Към средата на 11-то столетие сребристосиви керемиди изкрели по всяко авеню на Хеян-кьо, а аристократите все още цитирали лунни стихове, сякаш нищо на света не може да се промени. Ала под поезията, чувство на напрежение се промъквало и в манастирските килии, и в селските пътеки. Турило две твърде различни семена – пламък на културен разцвет в двора и прилив на неспокойна религиозна страст далеч отвъд него. Монаси, обучени в китайската календаристика, изчислили, че 1052 година бележи първата година на Мапо, последните дни на закона, когато ученията на Буда щели необратимо да западнат. Храмовете показвали изрисувани свитъци с адови царства, за да напомнят на вярващите какво чака души без защита от нови форми на преданост. Дори придворни, които още ценели изяществото, вече държали броеници скрити в брокатови ръкави, шепнейки свещени имена между поетичните състезания. Сред страхове от космическо разпадане, спасението с лични усилия изглеждало невъзможно и една проста практика набирала сила – възгласяването на името на Буда Амита. През 1175 година монахът Хонен основал школата Джодо, или чиста земя, учейки, че искреното повтаряне само на молитвата Ненбуцу може да осигури прераждане в западния рай на Амита. Хонен проповядвал пред дворцовите порти, привличайки земеделци, слуги и разочаровани благородници. Традиционни монаси го обвинявали, че подкопава дисциплината, но събиранията на чистата земя се множали из провинциите, където бронзови камбани вече звънели с един единствен припев – Намо, Амита, Буцу. Тревогата не укротила боевитостта. Монасите Тендай от планината Хией, облечени в бели гамаши и шлемове от брезова кора, слезли към столицата през 1081 година, носейки носилката на своя покровител Ками.
Те заставили императора да отмени указ за земя, после се върнали при светлината на факли, пеейки сутри в триумф. Съперничещи школи Шингон на планината, коя наели свои защитници Сухей. Схватки между храмови армии опърляли оризищата северно от града, а огньове от петиции понякога багрели нощното небе над портата Судзаку. Във вътрешния дворцов квартал оттегленият император Ширакава и неговите наследници управлявали оценчести комплекси, упражнявайки власт чрез частни секретариати, докато официалните императори извършвали ритуали. Задкулисните владетели покровителствали занаятчии с почти безразсъдна щедрост. Залата Феникс в Бьодуин, завършена през 1053 година, отразявала рая на Амита. Двойните бивърсъл крила се разпервали над езеро с лотоси. Вътре скулптурът Джочо изваял седящ Амита от съединени кипарисови блокове, лакиран и позлатен, докато сякаш плувал върху отражението във водата. Художници от школата Яматоe развивали хоризонтални свитъци, които разказвали дворцови клюки, земетресения и храмови пожари в епизодични картини. Свитъкът Бан Дайнагон Екотоба изобразил палежа на дворцовата порта от 866 година с наклонени покриви и въртящи се облаци мастилен дим. Окото се плъзга по 3 метра хартия в един бездъхов преслед. Калиграфи експериментирали с течни кана почерци, бледо мастило върху индигова хартия, посипана с златен прах, усъвършенствани от Фудживара, но Саданобу в образци, по-късно ценени като летящо бяло. Дворцовите дами запазиха литературното господство. Дамата Мурасаки бе поставила стандарта с гензи десетилетия по-рано. Сега по-кратки дневници, записките от Сарашина, дневникът Кагеро на майката на Мичицуна, изследваха копнежа и будисткото примирение. Мъжете придворни се отзоваха с по-мускулести записки. Чуюки на Фудживара, Номонетада хроникира гладове, чумни епидемии и скъпи ремонти на рушащи се градски стени, рисувайки столица далеч по-неустойчива, отколкото внушават свитъчните живописи. Един изтънчен благородник от 1150 година можел да прекара сутринта, оценявайки смесите за ароматно кодо, след обеда, упражнявайки се на флейтата гагако край градински водопад, а вечерта съчинявайки вака за красотата на увиснала глициния. Речник от цветови и ароматни кодове позволяваше на влюбените да беседват без думи. Штрих от сливов парфюм върху писмо означаваше «Чакам под лунната светлина», а подплата на роба, багрена в нюанса Иро е сиво, намекваше за траур или неизказано желание. И все пак, идеалът на Моно Ноаваре, нежна тъга пред нетрайността на живота, умекотяваше удоволствието с превантивна носталгия. Далеч от столицата селските светилища възприемаха нови обреди. Пътуващи статуи на бодхисатви се носеха от село на село, като всяка спирка се отбелязваше върху издълбаното им кухо тяло. Земеделците събираха ориз, за да устроят денгаку, жътвени танци, при които акробати балансираха на кокили под ритъма на барабан и флейта, представления, вярваше се, които радват и Ками, и Амита. Разказвачи изричаха чудеса. Коняр, спасен от ада чрез едно шепнато ненбуцу, рибар, чиято скъсана мрежа сама се поправила, след като той дарил ориз на крайпътна статуя на Джизо. През 1156 година бунтът Хоген изправи съперничещи оттеглени императори един срещу друг. 3 години по-късно бунтът Хейджи видя как воинският дом на Тайра, но Кийомори, подпали двореца на бившия император и завзе трона на младенец. За първи път провинциален воин командваше столичната стража и данъчните пристанища. Кийомори вложи печалбите от именията в морска търговия с Китай от династия Сун, внасяйки медни монети и коприна, засенчила брокатите на Фудживара. Придворните се усмихваха на богатството му, но пишеха тревожни стихове за ръкави, навлажнени от невидими сълзи.
Когато столетието клонеше към края си, се надигна нов жанр – гунки, моногатари, военната повест. Дворцови писари започнаха да събират устни разкази за битки, описвайки траектории на стрели и героични смърти с елегантността, запазена до тогава за лунна любов. Чернови с описания на Масакадо и Сумитомо обикаляха между писарите. Монаси по храмове съставяха хроники на подвизите на храмовите войски. Сцената беше подготвена за Хейке Моногатари, макар пълната му форма да очакваше идващата буря. Към 1180 година суша опърли оризищата в Канто. Цената на ориза в Хеян-кьо се утрои. Прошения задръстиха Министерството на народните дела. Кийомори принуди двора временно да се премести в Фукухара, близо до днешно Кобе, за да осигури търговските си флоти, но придворните, измъчени от морска болест, скоро побягнаха обратно в старата столица, оставяйки воините да мърморят, че аристократите са станали твърде деликатни за власт. Групи гладни селяни в басейна Кинай пренебрегваха исканията за наем, търсейки убежище под знамената на чистата земя. Храмовите пазари гъмжаха, докато държавните житници уредяваха. Къснохеянска Япония така блестеше от парадокс – двор, който усъвършенстваше красотата, докато губеше хватка върху провинциите, храмове, които обещаваха спасение дори когато техните хора кръстосваха мечове, простолюдие, което намираше и утеха, и дързост в едно единствено свято име. Залата Феникс отразяваше рая върху вода, ала далечни хълмове проблясваха от див огън. Стихове се носеха върху индигова хартия, дори когато стрели се ваксираха в имотни оръжейни. Следващият сблъсък за душата и почвата на архипелага нямаше да бъде решен с ароматни игри или сутра дебати. Конни стрелци от рода Минамото, дълго таящи обиди по източните рубежи, вече стягаха ремъците. Когато тръгнеха, военните повести, ковещи се в монашеските скриптории, щяха да скочат от пергамента в жив огън, носейки дворцови идеали, молитви към чистата земя и воински клетви в една обща, ехтяща повест за съдба. На разсъмване на 24-тия ден от третия лунен месец през 1185 година морската вода се валя като ковано бронз през тесните протоки Дан, Но, Ура. От едната страна се вееха алените знамена на Тайра, от другата – белите щандарти на Минамото. Когато приливът се обърна, стрели потъмниха въздуха, детето император Антоко изчезна под вълните с императорските регалии и една дворцова династия потъна заедно с него. Поздрач над плаващи шлемове и струшени весла отекваха крясъците на морски птици. Няколко месеца по-късно Минамото но Юритомо, някога провинциален изгнаник, язди на юг до Камакура, където борови хребети защитават тясна крайбрежна равнина. Там той издигна ниски казарми вместо златни зали и получи титлата Сей и Тайшугун от трон, който вече с боязън, почти с облегчение, отстъпваше бремето на управлението. Ритъмът на властта се настрои по прибоя. Решенията пътуваха на кон, не в копринени ръкави, а воинското тушило лежеше до колчана. И все пак планините около Хеян-кьо още пламтяха в кърваво-червено през есента, монасите на планината Хией продължаваха да бият бронзовите си камбани по здрач, а селяните още се навеждаха на оризовите стракове, щом първите жаби запееха през пролетта. Япония беше прекрачила невидима линия, императори щяха да царстват, шогуните щяха да управляват, а повестите за гензи щяха да споделят рафтове с епоса за Хейке. Древни модели се задържаха в керамични парченца, светилищни горички и прошепнати молитви, но нов каданс, измерван в тропот на копита и опънати тетиви, вече водеше танца. В тишината след последната паднала стрела започна средновековието.